президентът Румен Радев обяви, че ще подпише указ по така представения състав на кабинет номер 2, главчев номер 2. Утре, разбира се, министрите ще положат клетва и в Народното събрание. Утре ще бъде издаден и указът за предсрочните парламентарни избори на 27 октомври. Насрочва ги президента Румен Радев. Даде кратко изявление, би го казал аз, не в особени детайли по отношение на рокадите, които е направил. Да, Калин Стоянов вече не е вътрешен министър. На негово място е Атанас Илков. За него обаче веднага започнаха още от снощи така коментари в политическа насока. Цитирам Кирил Петков отново. Борисов и Певски искат Атанас Илков за МВР шеф. Радев не направи изявление в тази посока. Така или иначе, Главчев обясни, че е тръгнал в избора си на Илков по отношение на професионалната му кариера, от гледна точка на това, че е професионалист от системата, цитирам. А Кондов, който става външен министър, беше до сега негов заместник. Заместник имам предвид на Главчев, спечелил е доверието му. За транспортен министър Красимира Стоянова, тя сменя Гвоздейков с аргумент, тук посочи Главчев аргумента, проблемите в БДЖ. Спирам до тук, за да влезем с моите гости вече на политическия терен. Слави Василев, Тончо Краевски и на пряката линия доцента Георги Лозанов. Здравейте, господа, добре дошли тук в студиото и на доцент Лозанов, макар и от разстояние. Здравейте. Първи коментари. Очаквано допускахте ли някакви турбуленци? Не, че това вече има някакво значение. От тук нататък, дали пък тази кандидатура и всъщност одобрена вече кандидатура, този вътрешен министър Илков няма да бъде посрещан с някакви протести, знам ли аз, някакво по-сериозно недоволство, гледайки политическите коментари? Като първи коментар е, може би, известно успокоение, че имаме в крайна сметка служебно правителство, президентът ще разпише указа и знаеме каква е датата на предсрочните избори. Тоест има някакво леко успокоение, отпушване на задънената улица, в която изглеждаше сме попаднали следствие на промените в Конституцията. Оттам нататък, разбира се, аз не мога още да ви кажа кой знае какво за новите министри. Ще ги застигне сигурно всяка кампания, защото служебните министри в новите служебни правителства по силата на промените в Конституцията вече не се знае на кого са. И това е внася елемент на несигурност. Вие видяхте как Калин Стоянов беше основна тема. Той първо беше подкрепен, после не беше подкрепен. И в крайна сметка тази не особено здравословна от политическа гледна точка несигурност за това кой носи отговорността на кабинета, тя ще се прехвърли и към кабинета Главчев 2, където ще продължат политиците в Народното събрание да си създават основателно или не всякакви теории за министрите. Господин Краевски? Мисля, че с оглед на промените в Конституцията, които имаха за цел да ограничат възможността на държавния глава да определя състава и да диктува политиката на служебното правителство, Румен Радев спечели огромен тактически ход за си върне територия. Защото след като отказа да подпише този указ, ППДБ, всъщност, които все пак бяха идеолози на тия конституционни промени, развиха веднага пиар тезата, че всъщност това е било се съдържало като замисъл в тези промени, което не е вярно. Напротив, тези промени имаха за цел да го лишат от възможност да избира министри. И всъщност те току-що му цедираха, т.е. върнаха му обратно в легитимна форма това, което формално му отнеха. Те формално му отнеха възможността да назначава правителство, само че сега му приеха правото, че той може легитимно да откаже да подпише указ за такова, в което състава не му струва адекватен. Така че, вижда се как ти дори да промениш формално едни закони, съдържанието на нормата, това, което е обществено прието и това, което е политическата логика, не можеш да го изкривиш. И даже и да промениш текста на закона, в крайна сметка, на практика, живота ще изисква нещата да продължат да се случат по този начин. А именно държавния глава да има контрол върху това. Добре. Доцент Лозанов, вие какво мислите и отпуши ли се процеса? Отпуши се, разбира се, в някаква степен. Мисля, че тези промени не искаха да лишат напълно президента от участие в формирането на служебни правителства, а от това да има доминираща и то политическа роля. И мисля, че това се случва, защото в крайна сметка правителството
неговия политически профил зависи от политическия профил на министър-председателя, който избира и останалите членове на Министерския съвет. И в този смисъл, доколкото господин Главчев има биография, свързана с ГЕРБ, политическият профил на това правителство е на ГЕРБ, но разбира се, след тип взаимоотношения, които трябва да има с президента, за да може той да подпише указ. Мисля, че тази, така да се каже, двойна защита от това да се отиде в една посока само, не е излишна. Не е излишна. И то дава резултати. Ето сега, в крайна сметка, се поставиха на тези спорните места едни в по-голяма степен експертни фигури. Фигури, които са дошли от професионалните среди. Дали се окаже така, ще зависи от близкото бъдеще, когато ще видим как ще действат тези министри и преди всичко министъра на вътрешните работи. Там е ясно какъв е теста. Дали тези рискови зони за купуване на гласове ще бъдат специален обект на внимание и това ще бъде възпрепятствано, така че да се намали броя на купуването на гласове, който е между 30 и 120 хиляди, според различни експерти. Да, ще го видим. Тепърво имаме и дата за следващите избори, 27 октомври. Говорихме си в предишния разговор тук с Димитър Ганев и Елена Дариева за това как се излиза от като цяло политическата ситуация и от тези периодични, абсолютно чести и предсрочни избори. И далеч ли сме от това? Кога всъщност политиците в крайна сметка ще намерят някаква пресечна точка за някакъв относително стабилен редовен кабинет? И чакаме ли нов политически субект, който да го привнесе това или... Много ви е хубав въпрос, защото той по същество... Към мен ли е въпрос? Към господата в студиото и веднага ще се върна веднага след тях и към вас, доцент Лозан. Да, да. Хубав, защото по същество напипва болката на българската политическа система. И аз не смятам, че има основания да се твърди, че на следващите избори или в следващото 51-во Народно събрание политиците изведнъж ще започнат да говорят за политики, ще се намират консенсуси и ние ще заживеем в една парламентарна форма на управление, в която Народното събрание, политиците ще изразяват конструктивни становища, няма да ставаме свидетели на скандали и прочие и прочие. За мен парламентаризмът в България, той не работи отдавна. Видно, че не работи е не само невъзможността да се формира каквото и да е било то мнозинство, то когато се формира, бива моментално критикувано, защото е противоестествено и е много трудно да се излезне от, струва ми се, този характерен за нашите географски ширини начин на политическо мислене. И понеже начинът на мислене, аз смятам, че няма да се промени, трябва да започнем да разсъждаваме в посока промяна на системата. Но това очевидно също е така една доста далечна теза, защото в крайна сметка тези, които